Това е лесно! Аха, е тук на откритото. Яба да баду! А така, един бърз портокал. Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Мат Паке 3. Уху! Лета, съм господ. Сега, предишният епизод ходихме да бием този слайдер бос, който го пръснахме. И всичко беше невероятно, но от това, което видях в интернет и малкото поручване, което направих, се оказа, че аз съм доста прецакан, защото единственото, което ми падна единственото, което ми падна от този бос, беше тая лопата, някакъв медал и аран топка, като като я изявам, предполагам ми дава water breathing, дали дишам под вода. И тия работи са от другите работи. И нищо друго. От това, което видях по в ютубето на повечето хора в клиповете, трябваше да ми даде нещо е такова. Е това нещо, което е телепортер към хъба, с който почнахме съвсем в началото. За да може да отидем до тоя Кендиленд, който е, нали, земята на нещата. Първо обаче се качиме там горе, защото някой беше питал в предишните епизод в коментарите. Между другото, не знам защо всички решиха, че трябва да спамят коментари, като не съм казал, че да спамите коментари, за да има повече блокове за отваряне на края. Ако не сте забелязали, ги правя рандом, така че няма нужда да спамите, всеки път е различно. Както и да. Сега, да видим тук какво има, да не пукна. И след това ще отидем до този хъб, да видим порталите, какво се случва, защото всички клипа, които намерих, са на стари версии на мода, а аз игра на най-но... Ти не си човек. Аз игра на най-новата версия на мода и има някои промени и по квестовете. Мисля, че даже е добавен един квест, точно той е с... Захарта и Кенди Лена. Диаманти, експи бутилки. И предполагам и другото е такова, да. Еми, има диаманти, експи бутилки, нищо, което ме интересува. Сега, ето го това чудо. Мисля, че преди да апдейтват мода, квестовете даже са 8, преди са били 7 или 6. И ето квест е нов, My Sweet Tooth. Което означава, че трябва да отидем сега в началото, от там където почнахме. Първо ще трябва да си направя един меч, малко по-хубав. И също така намерих портокали. Там има едно дърво, което се стои тук от много време, но чак преди малко го забелязах. Което като го щупим дава портокали. Само да пробвам, искам да видя дали мога да ги направя като тия енчантнатите. В ето това. Не става, тия си ядат така направо. Еми, какво е такова? Добре. Сега, това го махам. Ще си направя един меч. Между другото, тия изроди, където летат, дойдоха тук и ми вдигнаха кравите във въздуха. Ще си направя един меч. Може би ще изчакам да стане ден. И ще отидам до порталите. Та, ето ни тук, откъдето почнахме това чудо, което не мисля, че вече не е нужно, тъй като си имаме уния другите. Но, ако не се бъркам, портала би трябвало да е някъде тук. Аха, ето го, това ще го търся. За този телепортер, който ви говорих, иллюминатския, който би трябвало да ми го даде, когато убия оная кутия, ама той не ми го даде. Той ни отвежда до тука. И това е първата стая, света, която се намираме в момента. А това тук е стаята номер 2. И това е Захарната долина. И мисля, че няма какво да губя. Също си има ден, но мисля, че съм още горе подготвен. Така че директно влизаме и да видим какво ще намерим. И така постепенно, като напредваме из квестовете и из самия модпак, мисля, че финалната ни... може би не финалната ни, но... Крайната ни спирка е Overworld-а, където трябва да
отидем. Не взех торчове. Браво на мен. Нещо ходи зад мен. Така, какво имаме тук? Имаме алюминиум. Не знам, обирам всичко, не знам какво ще ми трябва, какво няма ми трябва. Кобълстон тук, дали има нещо? Това какво е? Форблок. Интересно. Стон. Това е една обикновена вода. Да направим малко торчо. Да, сега се намираме в Захарната долина. Там виждам още такова, което е хубаво. О, там нещо свети. Добре, ще направим ето така. Една снимка да не се изгуба. И да знам къде е. Чоколад блок. Ханиор. А, това ми трябва. Да, това ми трябва. Добре, да видим какво ми трябва. Open. Чакайте сега. Sugar Factory. Да, това е някакъв бос, който не мога да бия. А за това нещо, какво ми трябваше? Sugar Factory. Трябва ми Marshmallow, Candy Wall, лико нещо си, който се прави от Licorite Ore. Аха. Аха. Я пак. За това какво ми трябва? Шуга, аха, добре, ясно. Ами, на кое ниво сме? Опа, още един скриншот да има. На 33-то ниво сме. Кво е това? Йело нещо си, ор. О, тук има много работи, които не знам какви са. Но обирам всичко. Мисля, че трябва да излезем на повърхността. Защото ако отворим мапа, това би трябвало да е земя, а не вода. Мисля, че прилича на вода. Но мисля да експлорна малко под земята, защото като гледам има доста неща, които може би ще ми трябват. Доста руди, които ми се иска да взема. Ето го. Лико нещо си, ор. Само едно? Уоу. Добре. Ами, ще поекспорна малко. Ей, къв си ти? Здрасти! Чакай. Крипърите тук дропа корабийки. Това е готино. Какво е то е? О, свършиха ми торчовете. Воу! Чакай, ей! Това беше Махуса, чела, не знам. Свършиха ми торчовете, но намерих доста от тоя лигурит ор. Всъщност не е толкова тъно за намиране, падат по 4-5 от него. Явно това, дето го намерих преди малко, беше някакво некъсметлийско. Това няма да го... Какво е то е? Шугаргард. Сугард. Хей! О! Това май беше грешка! Това беше грешка. Не умря. Това да си взема. Малко е тъмно, съжалявам, но... Чувам и някакви експлозии тука. Ау. Не, ти не. Лапис. Някакви експлозии се чуваха допреди малко, не знам от какво бяха. Но ще пообера още от тия, не знам колко ще ми трябва. Предполагам, че аз по всяко едно време мога да се върна тука. Това какво е? Чоколад блок. По всяко едно време мога да се върна тук. Така че сега мисля да се върна до телепортера и оттам да направя просто една стълба право нагоре. И да видим къде ще излезе, защото сега съм доста надолу, сега съм на 20-то ниво. И сме вънка! Така. Трябва да не забравя... Хелло? Пудинг! Cotton candy.
Кенди блок. Чувам нещо. Трябва да не забравя... Оле-ле. Да не забравя къде е тази колона. Няма с какво да я маркирам, затова... Така. И сме в захарната земя. Нали? А това тук е пудинг. Флор блок. Аха, добре. Сега, там виждам нещо да мърда. Това са тия. Тия ми дърпат между другото тия мечове. Някакви ликорит. Суорт. Които не ми изглеждат много добри, затова направо ги махам. Но, доколкото знам, от това чудо се прави това чудо и от това чудо се прави Marshmallow Sticks! Като означава, че за сега само ни трябва е това нещо Candy Wall, от което се прави от Candy Block. Candy Block се прави от Candy Ken, а Candy Ken не се прави от нищо, явно... А! Candy Ken се прави от Honey Shard. Чакай. Фу? Не. Как е да видя? Ер? Не бе. Оф, мале. Чакайте. Кенди. Кенди Кен. Кенди Кен. Кенди Кен. Кенди Кен бе. Това съм почти сигурен, че трябва да го намеря някъде. Той е Кенди Кен. Забрах как да видя. Да. Не, това е юзиджа. Но като гледам, май няма рецепта за крафтване, което значи, че трябва да го намеря някъде. Ти Кенди Кен ли си? Ами ти? Това е някакво цвете. Въпросът ми е, мога ли да се направя от това Workbench, примерно? Мога и става някакъв розов. Добре, хубаво да го знам. Къде се намирам? Да, явно това всичко е вода, което е много лошо. Никаква идея къде се намират тия Кенди Кенове, но си мисля, че някъде е света, което значи още експорване, което няма нищо лошо. Експорването е яко. Яко е това? Marshmallow Slice. Те, изплувах. Е, тук някъде ни е спауна. Аз съм ето тук. И тук виждам вече по-голяма земя. А тук виждам нещо. Нещо, което не ми прилича на нещо натурално. Което е в тази посока някъде. Между другото, тук има някакви зайци. Приличат малко на жирирани зайци. Тоест, те са... Да, гъми бънис. Гъми бъните. Сега... Това нещо е тука. Ама то... В небето ли е това? Това май е в небето. Абе, как мога да направя кофа? Я чакайте, бъкет. Много ми липсва една кофа. Без. Няма ли друг начин за правене на кофа? Лава бъкет... Не. Трябва ми айран. Вкъщи имам айран, но... Да, сега съм точно под това чудо. И горе има нещо. Само да разгледам насам какво има. Като гледам... Това е някакъв по-голям остров. Това са дървета, има някаква лава. Ама мисля, че тук трябва да отида. Затова отиваме да се катерим там горе. Всъщност аз не ми... исках кофа вода, защото да мога да сляза после, ама аз мисля, че няма да поема толкова демидж. Всъщност ще видим сега, като се качим. Но да не е много високо.
Маре, стои на ръба. Ай! Добре, готови сме. Знам, че мога да отида да видя в Wiki-то и да разбера къде се намират тия кенди кенове и такива глупости, но така е по-забавно, така че ще се полутам още малко, ако не ги намеря, тогава ще се отправим към Wikipedia. Аре бе брат, къде е? Е тук ако падна със сигурност се прибие като куче. И не знам къде ще ме роди. Може би ще ме роди долу на портала. И ще бързо седна оттам, защото няма с какво да се изкопая пътя. Чоколатте блок. А да видим, кой има в този чоколатте блок. Пудинг. Аха! Драги бус! Морсъл. Фу! What the fuck? Аха! О! Къща! Кенди, нещо си? Не. О. Е, някой ходи. Къв си ти, бе? Къв е това? Джинджер Бер. А, Джинджер Бер Виджер. Какво става, брат? Пес. Да? Това не го виждам, какво е. Rainbow Record. Здрасти! Ама къде са пръчките, бе? Да си виждал едни пръчки? Усмивка. А, не си, а. Интересно тогава за какво е тази къща тук. Diamond Caramel Glass Paint. Диамантен карамелов глас пейнт. Модерна технология. Не знам това за какво е. Може ми ги обера. Ох. Е това ли е една къща? Много кофти място си избрал да живееш. Къде замина то? Абе тука хода по-бавно ми се струва. Къде замина то? Е, самоубиец. Мислех, че съм намерил нещо невероятно, пък то се оказа, че не е нищо особено. От тук ли дойдох? Май да. Продължаваме с търсенето. Аха! Няма кой да чете. Тук си пише Candy Canes Drops from Candy Cane Peaks. Което значи, че съм идиот. И което значи, че трябва да намеря прасе. Та. Ти прасе ли си? Не, това е заек. Чакай. Става ли да е заек? Не, трябва да е прасе. Вие какво ще ми дадете? А, гъми! Да ми дъвка. Ти неща не ми трябват. Candy Cane Peaks, а? И къде са Candy Cane Peaks? Колко ли от вас вече са ми ще го написали? Идиот на панара за прасета уби. Уоу. Значи трябва да намеря прасета. Проблемът е, че когато идвах насам, не мисля, че видях нещо друго, освен тия малките зайци. Което е малко плашещо. Намерих някакъв слайм. Оле-ле. Това е някакъв Jelly Queen мини бос, който си стоеше тук просто. О, това прави демидж, бе. Чакай. Това прави яко демидж. Чакай! Не. Базиках се. О, стой под дървото. Яш. Изглеждаше някакъв безобиден. Къде си, бе? Безобиден слайм. Горе на дървата. Ето го.
Сега ще го напредаш, е така. You can't touch me, bitch! Не знам какво ще дърпне, да дърпне нещо хубаво. Аха. Но все още не мога да намеря тия прасета, експорнах целия свят. Не точно целия, ама експорнах доста голяма част и единственото, което намирам са зайци. От тия желенените зайци. Това редженва ли кърв или така ми се струва? Джели Куин. Това ще има да си го бия. О, стана синьо. Ще има да си го бия доста време. Уу! Стига бе! Чакай! Чакай! Абе! О! Не! Във водата не може да ме експлодираш, нали? Или пък можеш? Психопат! Ау! Ай, стига, бе! Е, ти не си сериозен, прати мачак във къщи. Ей, липсваше ми! Знаеш колко те обичам! Така, някъде тука ме експлодира. Ето го. Ах, твоята кожа. Аре, бе. Чакай, ей, защо си реджен... О-о. Не. Аре, де. Аре, не, де, де. Аре, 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 аре. Добре, добре, добре. Нов план, нов план, нов план, нов план. Нов план. Ето го, плана е измислен. Скриваме се. Ето така. И готово. Ще живеем тук долу под водата. Защо си реджен, но кръвта не е честно? Между другото, направих си кофа. И просто е water bucket и да, имам си кофа, много си я обичам. То сега защо се е реджен, но не е честен, хакер? Малко мога се отдава. Искам да си взема айтамите, ако не възразяваш. Някой ден, когато се щупи това, ти мога да си взема моите айтами. Браво. Така, чао. О, аре, аре, да ти пикая над! Така, ще го убия той идиот, каквото и да ще да става. Първо обаче ще разкарам малко работи. За да мога да взема други работи. Какво не ми трябва тук? Това не ми трябва. Оф. Отдавих се. Тук и що се отдавих. Така, умрях толкова много пъти тука, че просто ме е срам да си го призная. Два пъти се отдавих, то ме уби сигурно три пъти. След това се прибих 2-3 пъти от високо. Но! Ти ще умреш! Ехе! Ехе! Не. Добре, това е лесно. Вече измислих плана как ще го прибия. Стим под това дърво, след като почна да експлодира, просто няма да му дам да експлодира на мен. Да, перфектният план. О, не! Щупих си меча. Аз съм пълен идиот. О-о. Сега стана лошо. Защото съм на 3 сърца и той почна да експлодира. Добре, едно от тези... Ей, бронята ме почти щупена, бе. Добре. Това е лесно. Това е лесно! Аха, е тук на откритото. Яба да баду. А така, един бърз портокал. Ей, успокой се. Яйкс. Ма той чупи земята, не е честен. Добре, това беше лоша идея, май. Реджен, реджен, реджен. Мхм. Модерфокер. О, не, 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 не пак, не пак, не отново, не, бягай, бягай, реджен, газ, всичко, сила, ти, можеш, бягай, бягай, а така, иху, бягам, аз бягам, моля! Ама ще отложим биенето на това... Тумор. За някой... Ауч.
за някой друг път. Да, мисля да го отложим, да. Я! Кво си ти, бе? Гордено... Год... Год... Го... Годер... Пингвини! Кво ста? Ей! Убив го! И нищо не ми даде. Аз съм убиец. Пингвини! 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 Та, намирам се в Ice Cream Plains. Ice Cream Plains. Сладоледения байом. И търся прасенца. От това, което разбрах, те се раждат в горите. Спаунват да не раждат. Сета. Може би такава гора, не знам. Също не съм намерил гадните прасета, за които си съсипах живота да дойда до тука. Чакай малко, това прасета ли си? Не. Това са кучета. Имам ли кока или не? Това са кучета. А това е Форест. Така че тук може да има прасета. Да, но има прасета. Изглеждат много вкусни тия дървета, не знам. Ама не мога да намеря прасенца. Яха! Пигис! О, те се бият! О, ето ги тия неща. Оки доки, чакай, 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 стой, не мърдай. Тия не са доволни, че избих семейството. Какво е това? Не знам. Ама иска да видя дали мога да ги бридна, бе. Защо ме бият, бе? Сега. Да махнем това. Да видим колко имаме. 10. Ще имам чувство, че 10 няма да ни стигнат. Ще направя едно от тея. Така. И сега. Как беше? Трябват ни такива. А тези... Тези ги използваме за тези. Значи ни трябват 6 такива. А ние може да направим... О! 4. Оф, това не знам. Инвентарът ми е толкова пълен. Първо се побърквам. Та, гората свърши. Точно на ръба съм. Мисля, че цялата я експорнах, не знам. И не мога да намеря гадните прасета, не знам. Само едни ли има в гората? Там има някаква вода. Не знам дали мога да я взема с тази кофа. Може да пробваме. Ама... О! Възможно ли? Ебе, бе! Пигис! Упс! Али хоп, упс, али хоп. Али бе, али хоп. Така. Пигис! Точно на ръба на гората са гадините. Не може да се скрете от мен. Аха, аха. И са доста. Едно, две. Къде са всички? Добре. Ха-я-я-я-я-я-я. Аха. О, то пусна доста. И то пусна доста. Май две само пусна, не знам. Тук има още. 3. Не знам дали да ги убивам всичките. Не знам дали ще ми трябва повече, така че... Добре, сега да направим това. Едно от тези. Бум. Така. Едно от тези. Имам 16. Добре. Едно от тези. И... не. Не. Между другото, търсих някакси рецепта, не някакси, търсих рецепта за раница, ама няма. А тук имам някакъв слот. Опа. Е, тук имам слот за раница, поне така изглежда, която не знам как се прави, както и да е. Сега,
Какво беше Шугар? Този Шугар Фактори. Име това, име това, име това. Момчета и момичета, време е да си ходим вкъщи. Което звучи лесно. Я! Ой, оп! Я! Така, което звучи много лесно. Но вкъщи е тук. Аз съм тук. Минус 270. Това е на 500 000. Аз съм на минус 270 000. Което е 800 блока някъде. Но имаме пигита. Така да имахме пигита. Е, какво си тя? Добре, както е. Това беше златната рибка. Време е да си ходим в къщи. Така, време е да си ходим от дома. Не питайте какво е ставало тук, просто не питайте. Сега. Ако купая тук надолу, мисля, че няма да пукна. Но никога не е сигурно. Така че, трябва да стигна на 36, ако не се лъжа. Което е тук. Което е тук. Да, тези всичките колони са от всичкото умиране, което правих. Няма значение. Няма ни значение. Така, стая номер едно. Хит, вземе вътре. Да не ме пусна до леглото. Не, що ли пък да ме пусна до леглото. Те, не знам, що го изядох той. Трябваше ето това да изям. Тей, сега трябва да се приберем вкъщи, да спим, да не умираме от хореле. Чакай, тък му се прибрах. Милост. Аз мога да скачам, бе. Аха, белите могат да скачат. Между другото, трябва да си оправя бройната, защото каската ми на 29 дурабилити. Олеле, тия тук са. Ня! Лети! Живей! Така, почти сме си вкъщи. Ох, то ме погна. О, не! Не! Дракула, изводи! Оф! Колко беше хубаво в захарното! Земя! Далеч от мен, бе! Какво е хубаво да си от дома, да те посрещна топо! Хуя! Топо ли тя, бе? Мухал. Ръмжи си там. Почти съм си вкъщи, остави ме на мира! Хия! Хия! Така. У дома. У дома. В моето сладко топло легло. Да, здрасти. Арене. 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 Са тия пуйки. Умирам. Умрях. Мъртъв съм. Пукнах. Ето сега аз умирам. Или пък не? Защо не умираш, бе? Така. Пичко, точно ли? Точно ли ти? Тей, сега. Къде да си оставя тия работи? Тук ще ги оставя. Това са всички работи от Захарния свят. Алиса в страната на чудесата. Да си взема бронята, която трябва да оправя. Вау, 8 durability. Не, това не иска да го губа, така че направо няма да я слагам. Имам глава, между другото. Убих един крипър, във ми падна глава. Сега... Сугар. Първо ще ни трябва малко от това. И трябва да го разтопим. С какво обаче? Не мога да разбера, защо не мога да ползвам кол. За печката.
А, мога, бе. What? Преди малко не стана. Добре. Някой беше питал откъде идва кола. Е, чум ти. Колът идва от пуховете, които убивате. Така. Мио. Това мога да го ям. Добре. Още едно. И би трябва да имам всичко, което ми трябва. Да, би трябва да имам всичко. Така, идваме тук. Правим така. Правим... Нищо не правим. Правим едно така, така, така. Аха, аха, аха. И... Иха! Цялото това мъчение за това чудо, което дори не знам какво прави. Не знам къде да го оставя. Да кажем, че е тук ми харесва. Не знам, харесва ли ми тук. Добре, тук. Какво е това? Sugar Factory. Добре, това превръща... What the fuck? Нямам идея за какво ми е това. Но знам, че изпълнихме квеста, който трябва да... отбележим тук. А, и дори не ми даре награда. Колко хубаво. Сега, какво е това? Крафта Honey Emblem. Honey Emblem. Honey, бе. Тапанар. Което се прави от... Honey Emblem се прави от такова има. А това какво е? Хъни блок, който се прави тия работи. А, това е лесно. Значи... такова ще ми трябва. Така. Няколко такива. Право всичките. Те, сега идвам тук. Това идва тук. И... така. Хъни емблем. Аха. Окей. Okay. Трябва един хилинг стон, трябва ни 8 такива. Това колко ще направи? Едно. Две. Стакват се, което е хубаво. Това ще направи 10, 11. Добре, ами ще направим това и ще приключим епизода, защото стана малко дълъг, защото имаме да отваряме и бан блоките. Днеска, понеже е петък 13, така да я записвам този клип на петък 13 и мисля да отворим 6 бамблоките. Не ме питайте що, защото е петък 13 и искам ще да отворя 6. Не знам. Още 4. Така, докато чакаме, може да си оправя бронята. Така. Тия няма да ми стигнат. Нямам ли още такива, бе? Оу. Някой трябва да ходи да копае. Направих всичките на торчове. Лошо. Ами, какво тако? Ще да покопаем. Още едно. Чакай, това 8, май са 8. Добре, е да пробваме. И така, и едно от тези. И получаваме... Honey емблема. Allow you to hear voices of the underground. Get 20 different emblems to begin the end of the world. 20 такива. И как чувам с това? Нищо не чувам. Това отива някъде тука. Или тука. Пикачу. А, това е за маунта сигурно. И... къде си, бе?
Добре, имам го това вече. Не знам как работи, но съм сигурен, че ще ми кажете. Някой друг? Сега. Така. Добре, и това е готово. Следващото е лък. Карамел бол. Карамелов лък. Я да видим само как се прави това карамел. Карамел бол. String marshmallow sticks. Това е лесно. Арос. Не, Арос. О-о. Тук има много стрели, бе. А, ето ги. Това се прави от това, от това. О. Имам ли още такива? Е, ти си луд, бе! Не ми казва, че пак трябва да ходя в тази тъпотия там и да търся другите тъпоти и да си... Оф, както и да е. Ами, време е да преминем към бамблоките. И така, бамблок е номер едно. Къв си ти, бе? Ай, ама каубой. Абе, мухал. Турнър да клирик. Тей, сега всичко трябва да е по-добре. Имаме Търнър, който е клерик и който може да го експлуатираме за разни работи. Сега, следващото. О, къща. Мали някой? Хо. Просто къща, това ли? Добре, следващо. Каска. Projectile, бля бля бля, глупа каска. О, ле ле! Не, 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 не! Какъв е този живот, дето го живе? О, пожар! О, риб, кравка! Окей. Аха. Малко са като лък стана. Къде замина клерика, бе? О-о, паник. Упс! Добре. Лек проблем. Авария с козлодой. Всичко е под контрол, аз съм професионалист, не се безпокойте. Подпалих се? Окей. Съвсем лек пожар, но всичко е под контрол. Така. Ето, като ново е всичко. Седна, значи нищо не е станало, не. Дълго, таком, таковато. Ало, това сега са разпръснали навсякъде. Добре, че няма да живея в този свят. Тук стана абсолютна трагедия. О, печена крава. Искам да не се разпространя надолу, защото ще лагва яко и да че не се тая. Така. Това унищожи доста бам блоките. Помага. А, тук има още две. Ами май станаха 6. Къв си ти, бе? He got a donger. Добре, бе, млъкни! What the fuck? Кво е това? Just a leather chestplate. Just a leather chestplate. Unbreaking, unstoppable, I know.
I brought you a limited edition Kappa t-shirt, but all you get was the leather chestplate and... Не мога да го видя нататъка. Leather chestplate, рипамено. Не ми трябва leather chestplate. Не ми трябва това, нито това, това, нито това, нито това, нито това. Добре, този път нямаше... Имаме донгър. Този път Джон Сина не се появи. Което не знам дали хубаво или лошо, но не знам думите са сложни. Надявам се клипа ви е харесал. Ще се видим, когато се видим следващия път и... Довиждане!